Здравейте, хора! Както виждате от заглавието на видеото, това е нов CSGO апдейт на звуците и други неща, които ще видите сега във видеото. Това е моят приятел Shadow Fox. Няма да му казвам истинското име, защото издирваме за много престъпления. И да започваме туториала. Така, аз пък туториала. Какъв съм тъпак? Това е, нали, видеото, ревюто на апдейта. Добавили са нови звуци и да ги чуем. Първо почваме с скаута. Много ме кефи този звук, не знам защо. И ето, както виждате, яко. Помежду другото, опитват се хората да направят играта по-реална. Така, сега да видим Scar 20. И при изваждането има друг звук. Сега да видим AWP-то. Също то много як звук има AWP-то. Слушайте. И както виждате, при изваждането няма различен звук. За терористите има също различен звук. Така, второто нещо, което искам да ви покажа, е приземяването. Да, скочието от тук, е от тук. Давай. Как то не се вижда много, понеже това е ниско, но ако скочите от по-високо се... Ето, както видяхте. Ако скочите от по-високо, то автоматично се приземява като в истински живот, ето както видяхте. Може би ще видите и други видеа, ако не вярвате. И... така, също така, добавиха ново антиспам система за крауч. Ето как, виж, сега ще почна да спама цето, контрол. Ето. Както виждате, повече не можеш да краучваш. Нали, ти можеш да си краучваш, ама просто не можеш да го спамиш така, защото това се забавя. И това беше. Също така при 50 сабскрайбъра ще има giveaway на StatTrak M4A4 Griffin Factory New. Добре, да Minimalware, тук излагах, но наистина ще има giveaway. Затова гледайте да се сабскрайбнете и може да спечелите този хубав скин за 5-6 евро. Не е лош скина, въпреки че е стар. И това беше от мен, довиждане.